Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме самоубийственият човек и да видим какво ни предстои днес в играта. Имаме цирк, maybe? Така, 16-то ниво, да видим. Надявам се да не са трудни. Your points. О, трябва да събера 10 точки, за да си отключа. Или това са 10 000, за да се отключа базуката. Тук трябва да поставям. Ами... Не ми дава точка. Имаме Game Station, който не работи. Боксова круша. Която и тя не работи. Супер. И това чудо, обаче изглежда, че работи, я да видим. О, дава ми билетчета! О, давай! Няма... Оле-ле! А я сега тия билетчета колко точки ми дават? Една точка! Фо! Аз така 10 000 ще има ги събирам до утре. What the f? 5 точки ми трябва, за да си отключа нещо си там. Кво е това? А! Добре. Але... Това може ли ми даде още? О! Ма то дава, бе. Колкото си искам. Ми супер! Така до 10 игри, да ще има дотър да ги правя. Така. Я... О! Чайте да видя какво има в тази шатра. Добре. Има... Game Station, който работи. Аз ще читвам! Имаше леко прекъсване за разговор по телефона. Опа! Добре, аз тука... 19 точки. О, тука ми дават по... О, тука ми дават... Други билети. 100! О! Включих то... Добре. GG. С това ще бъде GG. Как да стрелям по-точно, че... Да събера повече точки. Колко точки са нужни за билето 10 000? Или топа няма такъв. Добре, дайте да видим сега, че... Това стана провал. Арде, как се цъкаше, бе? Аз ръката беше. Ако събера 100 точки, дали ще ми даде за 10 000? Че така по 100, ако ги събирам до 10 000... О боже! Ще се видя във взор. 50... 64! О! Аз ви казах! Леле мале! А, това е 5000, фак. Добре, 5000 е по-добре, отколкото по 100. Бдънг! Штрак! Мае, корел ми как бучи. Все още не съм закусил. Абе, на този позирата ред май имам най-ново. Не знам, дупче се тук пък да видим. Значи май трябва да са над 50 точки. Забързват, скоро ще свършат. Бум! Йес! Отключихме така желаната базука. Бум! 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 Ау е! Добре. Свърши страхотна работа. Да видим следващото ниво. Крава. Why the fuck крава? Сега ще видим ден. О! Вау!
това да изстреля това към... Значи... Това да падне и да изстреля кавата към мен и да ме убие. Там има ръчка като гледам. Просто автоазбута ми кравата. Добре. Така. А сега че как да се кача... А чайдете, не? Горе има купче. Дали ще мога да се покача на кравата? Че аз не виждам друг вариант. Не! За кого е този дам бутон? Да не ми да се отвори вратата и да избяга. Чакайте, че май пребахме работата. Я да видим. Трябва да сложа кравата от там. Така изглежда, че нищо не става. Чай сега, какво правя? Накъде го бутам? Накъде го дърпам? Сварям това купче и после слагам кравата там. О, фак, чайте, че ще да падна. Така. Да видим. Да на този път проработи. Ох, помислих, че няма да се кача. Така, бутам купчето. А ярим. Какъв е то бутон? Какво е това? Лупа. За какво ме тая лупа? Добре, ще си я взема все пак. За какво е тази стълба нагоре? Тя е за надолу, окей. Ще взема тая лупа, бе. Чай, ца, кое да сложа? Кравата или купчето там? Има ли значение кое ще сложа? На картинката имаше крава, дайте я сложа на нея. Не че виждам разлика в това да сложа купчето, да яма. Така. Време е да изстреляме тази крава към нас. И да ни убие с сланинките си. Бум. Why the fuck нагоре? Влиза лъч светлина. Лупата. Светна ми. Защо е била тази стелба? То реално не е трябвало да слизам с това. Опа. Това са... Я, фойверки. Оле ги взема? Фак, бъгнах се. Къде отиде? Къде отиде? О, не. Не ми казвате, че си изгубих. А, ето я лупата. О, изкарах се къла. Не ми се праше от начало. Да видим. Какво са, ако ги запада, ще гръмнат ли? О, запалихме се. О, запалихме се! Грифада! Грифада за белък! Грифада! О, да! Изгоях фала! Така. Сега се справяме добре! О-о. Часовник. Мразих и тия нива. Дракон? Какво да не би да трябва да ти навия часовникът да станеш?
О, той спи! О, да. Ето защо е бил часовника. Не мога да ги пръкна в окото, но ще трябва да го събудя по някакъв начин. С туалетната малкото може да го събудя. Добре, това издава звук. Започва да се пробужда май. Или така ми се струва. Други неща имаме ли? Имаме кутийка, която мога да си я взема. Мога да скача върху дракона. От това ще бъде мега яко, ако мога да скача по него. Чакай сега. Не, sad story. Горе нямаше нищо. О, статуйката! Горе ми е статуйката! Аз така и забравих за тях в рейните... Да, там, две нива. Че ти си я взема? А, така. Има ли нещо друго? Ноуп. Ми то остана май само на там. Ще станеш дявол такъв. Кока ли? По-скоро да се сложа това там. Не да се пара на Херкулес тук. Чакайте, така по-става. Моля, скоча върху теб. Не. А, добре. Мале, каква лапа. Мале, какви ногтите. Един лъкът е по-голям от главата ми. Мале. Така. Спайдърмен с катери. Идва насам. Часовник. Време за ставане. Ставай, моето момче. Ще закъсне и за даскало. Стани, де! Добре, нещо ми липсва. Не иска да се събуди. Някой ти мина под... Фак. А! О! Ти бъркна от тук. Е, това вече, ако не те събуди, не знам. Само това би трябвало да те събуди. Ооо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 о. Еми, пичове, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Следва ниво с ТЕЦ или атомна централа. Нещо подобно. Не знам и аз. Та, ще се видим следващия път. Ако клипа ви е харесал, мога да го харесате, да оставите при коментари, да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Може да намерите до описанието. И бъде, че гледахте. Бай-бай!